Моя дом е моята крепост. Все повече го осъзнаваме. Моето тяло също е моят храм и моята крепост. Какво да направиш тогава, когато усещаш как има нещо затлачено, има нещо, което буквално те тегли назад, като някаква тъмна енергия или сила, която не можеш да се освободиш от нея, за да можеш да продължиш напред. Все едно нещо непрекъснато те дърпа назад. Здравей, прекрасно и слънчево същество! Много интересна ще е темата ни днес, това настанявай се удобно, защото ще ти дам една изключително простичка за приложение техника с нещо, което имаш в твоя дом, но техника, която наистина ще помогне да освободиш тъмните енергии от твоя дом, от твоето тяло, от твоите мисли, от твоите емоции, тогава, когато имаш усещането, като че ли някакъв тъмен облак е надвиснал над теб. И така. Все повече наистина осъзнаваме как сме свързани с нашия дом. И всичко това, което се случва в дома ни, то като след една невидима нишка въздейства и на нас. Защото да, нашия дом има аура. Колкото и все още хората да не го осъзнават, нашия дом има аура, точно както и нашето тяло има аура, и аурата на нашия дом комуникира с аурата на нашето тяло, независимо дали се намираме в къщи или се намираме някъде навън. Същото важи за нашия офис, същото важи за местата, където пребиваваме малко по-често. Какво обаче можем да направим, за да можем да пречистим пространството? Давал съм ти техники с тамян, с сол, техники, които наистина привнасят светлина. Но има едни моменти, когато наистина усещаш ша, тази негативна енергия, която като че ли можеш да я режеш с нож. Какво да направиш така, че да преобърнеш тази енергия и наистина да привнесеш чистота, светлина, както в твоя дом, така и респективно в твоето тяло и мисли, защото, както вече говорихме, те са безкрайно свързани. В древните култури, древните хора са знаели колко силно въздействие има върху хората лавровото дърво. И те са го смятали за свещен. И не случайно в древността са окичвали с венци от лаврово дърво всички онези хора на силата, хора победители, всички възможно най-добри спортисти, поети, музиканти, императорите са се снимали с лаврово дърво. То е било изобразявано върху гербовете на много държави, върху монети е било изсичено, златни монети с лаврово дърво. Познаваш лавровия венец и лавровото дърво. Те наистина са смятали, че той има магически сили и са пречиствали свещените пространства, така че благодарение на него да могат да насърчат молитвата, уединението, успокояването на ума. Тази техника, която ще ти дам сега, която е малко позабравена като че ли в наши дни, но наистина е нещо фантастично, ще се увериш сам съвсем скоро, тя въздейства на толкова много нива, от които имаме нужда именно в днешните дни. Тя повишава имунитета, изчиства ума, връща концентрацията на ума, успокоява всички сетива, пречиства цялото пространство на дома. В същото време се грижи за това да пречисти белите дробове, много е подходяща за всякакви респираторни заболявания, включително астмата се повлиява изключително добре, засилва чувството на концентрация, преборва се много успешно с хроничната умора, с чувството на депресия и апатия. Изобщо пречиства тъмните сили от дома ни, от самите нас, тъмната енергия от дома ни и от самите нас, тъмните мисли, които са се загнездили, малко по-дълго витаят в ума ни. И именно когато усетим момент, че имаме нужда нещо, което да преобърне всичко това, ето това е нещото, за което ще ти разкажа днес. Лавровото дърво. Използваме го ние като чили малко по-често в кулинарията. Използваме ето това много специално листенце. Наричаме го дафинов лист.
Много често дафиновият лист го използваме цял, като го слагаме в гозбите и след това го махаме от тях преди да ги консумираме. Той привнася наистина, има магически сили наистина и как можем да го използваме в домашни условия. Вярвам, че всеки от нас има това, тази подправка в дома си, но как можем да използваме дафиновия лист така, че да успокоим сетивата, да успокоим ума, да пречистим пространството, да повишим имунитета, като прекадим с него. След малко ще ти обясня точно какво трябва да направиш преди и след. Но как се случва това прекадяване? Много важно е да ти кажа, че преди да започнеш да кадиш с дафиновият лист, непременно трябва да имаш нещо метално. Аз лично ще използвам тази моя поставка, с която пречиствам с тамян в дома си. Нещо метално или някакъв пепелник, или може би някаква чиния, която да използваш. Внимание, това е нещо много важно. Дафиновият лист гори много бързо, пукайки и създавайки голям пламък. Затова е важно да бъде обезопасен още преди да започнеш това прекадяване. Прекадяването с дафиновия лист не се прави така, както с тамяна и се обикаля цялата къща. Как се прави то? Първия път те съветвам непременно да го направиш на мивката, над мивката, за да видиш как точно гори листото. Аз сега ще ти покажа след малко, но да усетиш колко е важно наистина да обезопасиш цялото това нещо, бъди много внимателен. Това е много важно да го подчертая. Когато кадиш и усетиш, че наистина има една такава тежка, тъмна, затлачена енергия и стаята не е много голяма, можеш да правиш това в центъра на стаята. Ако усетиш, че наистина е много затлачено, тогава направи това, което ще ти покажа сега, 4 пъти в 4-те ъгъла на стаята. Защото именно в ъглите на стаята се задържа така наречената ша или негативна енергия, тази затлачена енергия, и когато ние от ъглите лекичко я прогоним, лекичко я просветлим, то тогава ще усетиш в цялата стая ефекта от това нещо. Ето сега показвам как гори листото, защото това е много важно да го видиш. То много бързо гори. Ето виж, издава един пукот, пламъка е доста голям, с начина по който насочваш листото нагоре или надолу, можеш да регулираш пламъка, така че наистина да управляваш по какъв начин той ще изгаря. Ето аз като го наклоня надолу, виждаш, че той гори доста по-бързо и след това си го поставям ето тук в този мой съд. Виждаш обаче колко много пушек излиза, когато изгорим дафиновия лист. И така, как се прави този ритуал, който ти препоръчвам и който наистина ще усетиш като много специален? Аз вече усещам пречистващите свойства на този пушек, който създаваме, изгаряйки дафиновото листо. Дори ти можеш да го видиш все още. Този ритуал се прави в 7 последователни дни. Това е много важно. 7 последователни дни, за да може това изчистване да се натрупа и това пречистване на дома ти да става все по-осезаемо. Ако стаята е малка, както вече казах, гориш в центъра на стаята, като обезопасяваш, вече ти обясних защо. Ако стаята е голяма или пък искаш да го направиш на целия ти дом, тогава отиваш в 4-те ъгъла на голямата стая или на дома ти и правиш точно това, което направих в момента. Изгаряш едно дафиново листо. Разбира се, малко по-голямо по възможност и бъди много внимателен, отново насочвам. След което, едно от най-важните неща, след като изгориш дафиновия лист и усетиш този приятен аромат, много силно пречистващ, много духовен, много магичен аромат, бавно и дълбоко, с твой ритъм, поеми 7 пъти въздух бавно и дълбоко и след това хубаво издишай до край, без да пресилваш тялото. Да усетиш как каниш цялата тази пречистваща енергия, не само в стаята, не само да пречисти бактериите, защото и това прави дафиновия лист. Той пречиства всички бактерии в пространството и наистина освежава и улекотява въздуха в дома ти, също и в офиса можеш да прилагаш тази практика. 7 бавни, дълбоки вдишвания
и издишвания, за да можеш да поканиш тази пречистваща енергия и в самия теб. Ще усетиш как бързо той ще привнесе светлина и една особена лекота, една чистота в дума, мислите и тялото ти, разбира се. Обаче, аз няма да спра до тук. След като завършиш този целият ритуал от 7 последователни дни, в които ще използваш дафинови листа 1 или 4 за дома или за стаите ти, когато завършиш целият този 7-дневен цикъл едноседмичен, вземи си едно малко по-малко листо и го постави над входната врата на дома или офиса. Защото, както казват древните гърци, древните римляни, един дафинов лист, след като вече си пречистил тъмното и си го накарал да си тръгне от твоя дом и теб самия, дафиновия лист, поставен на входната врата на дома или на твоя офис, той е като един естествен талисман, който пази дома ти от такива тъмни сили и ги държи далече от дома ти. Така че дафинов лист, поставен над входната врата на дома или офиса. Това е много важно. Обаче аз няма да спра до тук, защото също така се смята, че дафиново листо, поставено в портмонето, избери едно по-малко дафиново листо, което да поставиш някъде между отделенията в портмонето ти. Смята се, че това привлича берекета и изобилието и благоденствието, финансовото благополучие да се влее в живота ти. Опитай! Защо пък да не опиташ нещо ново? Така че, прекрасно и слънчево същество, това наистина е фантастична практика. Знаеш колко много харесвам пречистването с сол, която буквално абсорбира застоялата енергия. Говорили сме за пречистването с тамян, който наистина изчиства въздуха. Те са прекрасни методи. Аз обаче в днешния метод отивам още една стъпка по-натам. Ако усещаш наистина затлачена, такава блатясала енергия, това се усеща, ако чувстваш, че прекалено много се караш с близките си хора. Ако усещаш, че тъмните мисли буквално вече започват да те затискат. Ако се усещаш депресиран или от другата страна, ако усещаш, че си буквално бърнаутваш, че мислите ти буквално препускат до такава степен, че буквално нещо се взривява в главата си. Ако чувстваш как със здравето не си добре, как взаимоотношенията с близките ти хора не вървят както трябва, това е нещо, което всеки от нас го усеща много бързо. Именно за това много вярвам, че това лайфче те намира в точния за теб момент, от който имаш нужда именно от него. И така, запалваш си едно дафиново листо. Зареди се с малко повече, аз вярвам, че имаш в дома ти. Отново показвам как гори, защото наистина е много важно да имаш нещо, в което след това да го поставиш. Когато изгори листенцето и когато усетиш този много приятен аромат във въздух, 7 пъти бавно и дълбоко вдишай. Не над самия дим, за да не ти дойде прекалено силен този аромат, а след като усетиш, че той буквално се е разлял в пространството. 7 пъти бавно и дълбоко вдиши, защото той ще подпомогне белите дробове. Това е много важно, особено в периодите, когато върлуват разни неща в пространството. Направи целият този ритуал в 7 последователни дни. Ако домът ти е по-голям или стаята, която усещаш по-затлачена, направи го в 4-те ъгъла на стаята. И когато завършиш този 7-дневен цикъл, избери едно по-малко листенце, което да сложиш над главата, над входната врата, така че то да пази дома ти от такива тъмни, негативни, тежки, затлачени енергии. И разбира се, можеш да поставиш едно по-маничко в портмонето си, защото така се вярва, че ще поканиш енергията на благоденствието и барикета да се влее в твоя живот и в теб самия. Много е ценен този ритуал. Ще усетиш толкова приятния аромат. Дафиновите листа, самото етерично масло, което се съдържа в тях, има много-много ценни химични елементи, съставки, които имат силата да пречистват на всички нива.
Именно за това древните гърци, древните римляни буквално са боготворяли дафинови или се изобразявали са го навсякъде, защото наистина са вярвали, че той има магически способности и свойства да пречиства, да дава сила, наистина така да повишава имунитета, да се грижи за това да повдига и духа, сила на дома, сила на духа, сила на мислите. Така че наистина този ритуал, който споделих с теб, съм уверена, че ще намериш точния момент, в който да го използваш и да се увериш в неговата сила и въздействие, защото всички от тези неща, които знаем, са прекрасни, когато обаче наистина ги въплатим под една или друга форма в ежедневието, в домовете си, тогава наистина усещаме истинската мощ на тези практики, които аз толкова много обичам да споделям с теб. Да, когато усетя, че нещо ми е леко некомфортно, използвам техниката с сол. Когато усещам, че наистина имам нужда регулярно да се грижа за пречистването на дома ми, аз всяка седмица имам един ден от седмицата, който съм си определила, в който минавам с тамянче целия ми дом. Но когато усетя много тежки енергии, с които трудно се справям, именно периода сега е много подобен, не случайно ти давам точно тази практика, ритуал именно в тези енергийни времена, тогава правя именно ето това пречистване с дафиновите листа. Нещо толкова простичко, но нещо толкова добре работещо и толкова осезаемо и ефективно. Вярвам, че съм ти била полезна отново. Пожелавам ти да усетиш това пречистване, да усетиш пречистените ти сетива, пречистените ти мисли, дума и тялото ти. Ето такъв свеж да бъде деня ти от тук нататък, вълшебен да е деня ти. Благодаря ти, че отново бяхме заедно. Изпращам ти много светлина и добронамереност. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао!